Привет, банда! В света на видеомонтажа съществуват десетки хиляди програми, от които можете да избирате да започнете вашето видеомонтажно приключение. Днес обаче ще стесним кръга до само две програми, които са най-широко разпространени както сред професионалисти, така и сред аматьори. Това са Sony Vegas и Adobe Premiere. Всичко, което ще чуете в това видео е лично мое мнение на базата на опита, на който съм натрупал през годините. Да сравняваме Sony Vegas и Adobe Premiere е сено да сравняваме малко Canon и Sony камера. Нито една от двете камери няма да ви направи на момента по-добър оператор, но със сигурност ще ви дадат основата, на която да стъпите и да покажете най-доброто от себе си. Така и при Vegas и Premiere. И двете програми са висока класа и са добре разпознаваеми както от професионалисти, така и от аматьори. И както можете да монтирате най-обикновени видеа с тях, така и могат да се ползват в телевизии и филмови продукции. И двете програми съм ги ползвал доста. Първоначално стартирах с Sony Vegas, където монтирах предимно Counter-Strike видеа, късометражни филми, тизери за събития и дори aftermovie от такива, и това горе-долу в рамките на 3-4 години. Веднага след това към 2010-2011 година смених на Adobe Premiere и общо взето от тогава монтирам абсолютно всичко на нея. Така че имам добър поглед върху двете програми и съм прекарал безкрайно много часове и съм си блъскал главата. И да, която и програма да изберете, ще има много главоболие и много моменти, в които няма да я харесате особено, защото просто е програма и обича да забива, и обича да ви изтрива проектите и разни такива неща, така че успех с това. Всичко зависи от вас, коя програма ще ви е по-удобна, но за да улесним нещата ще си отговорим на два въпроса, преди да навлезем в детайли за всяка една програма, които въпроси адски много ще ви помогнат за това, коя от двете ще ви пасне повече на нещата, които искате да създавате. Въпрос номер едно е какво съдържание ще създавате. Дали ще създавате геймплей видеа, дали ще монтирате музикални клипове, дали ще монтирате късометражни филми или нещо друго е много важно за това, коя от двете програми ще ви пасне повече. И въпрос номер две е дали приемате видеомонтажа чисто като хоби или го приемате като нещо малко по-сериозно и искате да го преследвате като професия. Първо да ви представя Sony Vegas, която реално през 2016 година е закупена от марката Magix и реално вече не се казва Sony Vegas, а се казва Magix Vegas Pro. Така че от тук нататък във видеото по-скоро ще я наричаме Vegas Pro. Vegas Pro първоначално е създадена като програма за тонорежисура. Последствие от версия 2.0 и се добавя и видеообработка. От моята гледна точка програмата има добър баланс между естетика и функционалност. Тоест, програмата изглежда наистина много добре, когато я пуснете за първи път и не ви трябва много време, за да се ориентирате кое къде се намира, как си отваряте клип, къде се намират транзишените, как да си добавите ефект върху клипа и най-важното естествено, как да си експортнете дадено видео, за да може да си го качите в YouTube. Отделно от това, последните няколко версии на Vegas Pro виждаме доста подобрения, които липсваха в годините, които аз монтирах на тази програма, като Motion Tracking, Video Stabilization, HDR Support, Multi-Camera Editing и други готини екстра. Sony Vegas е доста добра програма за хората, които наистина искат да влязат в света на видеомонтажа и тепърва да направят първите си крачки в него. Хубавото на програмата е, че е сравнително лека и реално не изисква наистина много мощен компютър от вас, за да можете да я подкарате и наистина да работи както трябва. От друга страна, естествено има и значение от футиджа, или видеята, които ще монтирате и ще едитвате, защото все пак ако монтирате нещо, което е 4K RAW примерно, естествено ще ви трябва доста сериозна машина. За жалост обаче всички хора, които са на Mac, няма да могат да се възползват от услугите на Vegas Pro, защото програмата е достъпна само под Windows. Също така програмата ни поддържа Real-Time Playback или най-общо казано Real-Time Playback е да можете да прегледате клипа, който сте монтирали без да е нужно да го рендървате, което помага адски много с бързината на работния процес, защото не е нужно да правите рендери през 5 минути, за да видите дали всичко е окей с клипа ви. И още нещо за Vegas, понеже програмата е с корени за тонорежисура, наистина програмата има доста добри аудио настройки и наистина качеството на звука и ефектите, които можете да добавите, са на доста високо ниво и ще останете доста доволни, ако се занимавате с това. Също така, за да ви покажа наистина колко добра програма е Vegas Pro, се опитах да намеря и няколко филма, които са монтирани изцяло на програмата. Така че един от филмите, които е монтиран на Vegas Pro е Paranormal Activity от 2007 година.
Paranormal Activity. Rated R. Включително Vegas Pro така се използва и в доста телевизии до ден днешен за монтиране на различни предавания. Това бяха основните неща за Vegas Pro. Нека обаче да погледнем и от другата страна на ринга, където седи Adobe Premiere в очакване да покаже, че също е доста добра програма за монтиране. Adobe Premiere се появява за първи път на бял свят през 1991 година като програма за видеомонтаж и обработка. През 2003 година получава нов облик и реално от тогава програмата носи името Adobe Premiere Pro. Когато за първи път пуснах Adobe Premiere, беше пълен хаос. Не знаех нищо къде се намира, беше ми адски трудно да свикна с workflow на програмата, но с времето почнах да наваксвам и продуктите, които монтирах, ставаха все по-добри и все по-качествени. Програмата е с лек, приятен интерфейс и съпортва доста повече формати от Vegas и поддържа Lumetri Colors. Това е нещо за color grading и също така има real-time playback. За мен лично най-големият плюс на Adobe Premiere е интеграцията с целия Adobe пакет. От целия Adobe пакет най-добрите приятели на видеомонтажиста и затова вашия монтаж да бъде безаварийно добър и наистина да получите един много добър краен продукт ще са Adobe After Effects, Adobe Photoshop и Adobe Audition. Да, и с Vegas ще можете да ползвате Adobe After Effects и Adobe Photoshop, но интеграцията между Premiere и неговите братя е доста по-добра. Едно от готините неща, които мога да правя в Premiere и ми липсаха в Vegas е, че мога да отварям два проекта едновременно. Да, колкото и странно звучи, в Vegas не можеш да отваряш два проекта едновременно. Adobe Premiere се поддържа както от Windows, така и от iOS, така че всички Mac юзери няма да имат абсолютно никакъв проблем. И фън факта е даже, че първоначално Adobe Premiere е създаден като програма за Macintosh. Също така, големи телевизии, които препознават Adobe Premiere като програма, с която да монтират техните предавания, са CNN, BBC и много други. В същото време доста големи филми са монтирани също на Adobe Premiere, като Deadpool, Gone Girl, The Social Network, Sharknado 2 и също така, макар и косвено, Adobe Premiere има пръст и в монтирането на Avatar и Superman Returns. Няколко пъти в предишните няколко минути споменах времето. Времето е най-опасната мерна единица, с която ще се борите като монтажисти. И когато се борите с времето, всяка една секунда спестена работа е важна. В крайна сметка отговорих на двата въпроса в началото на видеото и за моите лични нужди Adobe Premiere е доста по-добра програма. Способността е да се интегрира с Adobe пакет позволява да създавате продукти както по-бързо, така и по-качествено. За всеки, който се оглежда за програма, с която да започне своето видеомонтажно приключение и гледа на монтажа като нещо малко по-сериозно, то аз лично препоръчвам Adobe Premiere. Да, ще бъде доста по-трудно в началото, отколкото с Vegas Pro, но повярвайте ми, в по-дълъг период от време ще се заслужава повече. Това беше от мен. Надявам се да съм ви помогнал с избора на програма, с която да започнете вашите първи видеомонтажи. А ако вие сте един от тези Adobe Premiere или Vegas Pro хора, моля споделете долу в коментарите, за да можете да помогнете и на други човечета да си намерят своята програма, с която да почнат да монтират. Чао банда и до следващото видео!